подобно своите пленуми, да предрешава всички въпроси. Следователно, въпросите трябва да се поставят в политическия аспект, да се подигат идеи, предначертания. Ние правилно намерихме необходимата организационна форма за преустройство, революционно преустройство на нашата икономика. Фирмените организации се възприеха. Възприеха се не само от кадрите, тия другари, които работят начало и тези организации, се ангажира се работната класа, ангажираха се трудящи се. И ето сега ние трябва да помислим как да завършиме и като форма, и особено като съдържание фирмената организация. Има три проблема, три опорни точки, три аспекта, които трябва много добре да се осъзнаят. Кои са те? Първо, това са данъци. Второ, това е акционерната форма. И трето, това е конвертибилната валута. Някой ще каже, че тия форми, това са известни капиталистически форми. Да, тази. Това е верно. И аз не бих можал да споря с никого, че това не е верно. Те са точно взети от капиталисти, така както са при капиталисти. Ние поведохме линия за сближаване с телесите, сближаване икономическо, политическо и така нататък, идеологическо, по всички сфери. Тая линия беше правилна. След това, ние утвърдихме, че трябва да развиваме широко нашите отношения с СЕФ. Следователно, СЕФ се оказа нашия основен партньор търговски. Основен партньор търговски. СЕФ. И преди всичко Съветския съюз. Второ наш партньор. Това беха страните от ОПК. Страните с долари. Нефт от долари. Това беше благоприятно. И ние решихме тогава, правилно ли беше нашата тя? Правилно. Да използваме това, за да индустриализираме страната. На тази основа ние развиваме електроника. На тази основа ние развиваме селското стопанство. На тази основа развиваме лека промишленост. На тази основа започнаме да строиме вече и да разгръщаме силите си за тежката промишленост. Това беше ситуация. 95% от нашия износ се реализираше в СЕФ, пак повтаря, на първо място Съветския съюз и в тия ОПК. Останалото беше частично, 15%. Но този етап вече мина. Той се сгромолясва с всички последици. Значи тая схема на развитие у нас вече две години почва да се руши. Руши се. И никой не може да я предупреди. Основната тенденция е свързване с пазара. На всяка цена свързване на икономиката и на всичко това, и материалните, и духовни ценности, свързани с пазара. Ще има ли борса? Очевидно трябва да има борса. Очевидно преустройството трябва да върви по линията не на традиционната търговия, сложила се, а да се отиде пряко, да се създават нови форми. Акционерни дружества, компании и така нататък. Третия проблем. Това е конвертируема валута. Ето което ми съобщиха сега, че няколко страни наши членки на СЕФ предлагат още от идущата година в нашата търговия да се мине на конвертируема валута.
очевидно нашата насоченост да заработи в това направление се оправдава. Това от една страна. От друга страна, ние трябва да движим капитали. Трябва да движим капитали вътре, по хоризонтала. Трябва да движим капитали по вертикала. Трябва да движим капитали в световен мащаб. Конвертираме вътрешен лев, към който ние трябва да преминем, за да трупаме опит и да се разгръщаме. Не е нито, долар, нито рубла. Това е наш вътрешен лев, който ние трябва вече да се преустройваме. Трябва вече, нас ни трябва огледало, на всека цена огледало, за да се видим. Без огледало ние повече не можем да се развиваме и да съществуваме. Това трябва да бъде ясно. Огледало, просто огледало. Огледало. На всеки човек му е необходимо огледало. Няма друг изход. Огледало е необходимо. Но, стъпка напред. Ние ако не направиме, ние ще увиснеме и ще окажеме в неподготвени даже за социалистическите страни. Просто ще бъдем неподготвени. Е, сега ние трябва да чакаме. Кого ще чакаме? И до кога ще чакаме? Благодаря ви, предлагам ви да в 3 часа да започне, да продължи своята работа пленума с закрито заседание. За всички участници в пленума е подготвен обяд в дом номер 2. Другарки и другари, пленумът продължава своята работа. Преминаваме към точка 2 от дневния ред. Другарки и другари, предстои ни да обсъдим въпрос, който има изключително голямо значение и за партията, и за страната.